Понякога пътуването към себе си започва там, където свършва цивилизацията, далеч от градския шум, сред тишината на природата, сред дърветата, с въдица в ръка и мисли, които не дават покой. Това е началото на историята на Уестън Чейз, уважаван лекар, страстен рибар и човек, който тихо се бори с собствената си неудовлетвореност. И когато животът му става прекалено тесен, той поема към планините на Колорадо, за да избяга от града, от брака, от съмненията. С надежда, но не за улов, а да открие себе си. И точно тогава съдбата го намира. Вместо риба, той открива 5 хибернирани същества в дълбока пещера. Те приличат на хора, но не са. Представители са на напреднала цивилизация от планетата Лортас. Пристигнали са на Земята преди 1000 години. Корабът им се е разбил и връщането им е невъзможно. Земята тогава е била в своята ранна зора. Хората едва са познавали огъня. Няма технология, няма комуникация, няма избор. Затова 5 лортасианци Арван, Црига, Млесин, Уик и Хефич взимат съдмоносно решение да се приспят, използвайки специален серум, и да се събудят чак след 15 000 години. С надеждата, че до тогава човешката цивилизация ще е израснала и ще е готова за контакт. Но защо изобщо са тук? Навсякъде във Вселената, където има живот, има и хора, подобни на нас. Но в цялото си междузвездно търсене, лортасианците откриват само 3 типа човешки цивилизации. Първата – примитивни номади без технологии. Втората – развити, но все още планетарно ограничени общества, обсебени от войни. Третата – свръхтехнологични цивилизации, които откриват ядрената енергия, но само за да се самоунищожат малко по-късно. Нито една цивилизация не оцелява след това, с изключение на Лортас. Земята е последната надежда, последният шанс някъде да се случи изключението. Когато се събуждат, вече е 1956 година. Човечеството е направило крачки, но недостатъчни. Няма още космически кораби. Дори първият спътник не е изстрелян. И това, което виждат в света на хората, не ги окуражава. Хирошима и Нагасаки са съвсем пресен спомен. Светът е в началото на студената война, обществото е разделено, страхът е всеобхватен, убийства, смъртно наказание, замърсяване, напрежение и технологичен напредък, но използван като оръжие, не като мост. Реакциите на Арван и Млесин към земната реалност ни показват как би изглеждала планетата ни през очите на далеч по-етична, уравновесена цивилизация. Те не разбират как е възможно да има смъртни присъди. Не приемат смога и мръсотията. Те са общество, което вече е надживяло вътрешните си конфликти. И в техните очи ние изглеждаме като тинейджери с пистолет. Но най-интересното в романа не е само в философията, а в персонажите. Никой от тях не е идеален. Всеки от лортасианците крие нещо. Арван е рационален, но дълбоко идеалистичен. Млесин – язвителен и разочарован писател. Црига – емоционален, но самотен. Капитанът Уик премълчава страшна тайна. А дори Уестън Чейз
Нашият землянин бяга от личната си празнота. И тук идва ключовият въпрос. Дали човек не търси звездите само когато не намира смисъл в Земята? И когато Арван осъзнава, че Земята не е готова, решението е ясно. Още 15 000 години сън. Но този път Чейз остава с тях. Той доброволно изоставя живота си, за да се присъедини към 5 пътешественици от Уортас, като мост между две раси или може би като шанс човечеството да не проспи собственото си бъдеще. Ветровете на времето е ретро-научна фантастика от 50-те, но не е остаряла книга за лазери и кораби. Това е книга, която пита: готови ли сме да бъдем част от нещо по-голямо и какво ще стане, ако не сме? Възможен ли е контактът между една млада космическа цивилизация като Земята и една древна като Уортас? Готова ли е Земята за познанието, че не е сама в галактиката? И както обобщава Светослав Александров, създателят на сайта Космос.бг, нашата свръхтехнологична цивилизация има нужда от космоса, защото той е последната граница, последното предизвикателство, което следва да бъде прескочено. Без наличието на предизвикателство, една цивилизация ще западне и постепенно ще отпре. Това беше между редовете, мястото, където не просто разказваме книги, ние ги усещаме. До следващият път останете будни, защото може би някой някъде чака ние да се събудим първи, за да има кой да разкаже на останалите.